Пожар избухна е в общежитието на професионална гимназия по ветеринарна медицина в Стара загора тази сутрин. Сигналът е подаден минути преди 9 часа. Пожарникарите са установили, че огънят е пламнал в стая на четвъртия етаж. Ситуацията е овладяна от два екипа, които не са допуснали пожара да се разрасне. Няма пострадали хора, причините се установяват. Учениците са били в час по това време.